току-що се връщаш от София, няма къде да тренирате, обаче отново постигнахте много добри резултати, обаче е имало скандали. Ами да, резултата от тези мачове е много добър за нас. Най-доброто от този уикенд е, че останахме само два отбора, които се борим за титлата и позициите на Хокейен клуб Калоян са много изгодни в момента. Остава да си вземем оставащите мачове до края на сезона, които са 4 мача и това ще ни осигури първото място в първенството. Конкретно за съботния матч, който беше най-важният ни може би през сезона, матча с Ледените дяволи, просто победителя от този матч или както се получи, че завърши равен, победителя отиваше директно на финала и спореше за първото място. Така се получи, че при равния матч нашите позиции са по-добри и ние оставаме борбата за титлата. След края на този матч, така момчетата от Ice Devils явно афектирани от това, че са загубили шансове за първото място. Така направиха някои грозни сцени, имаше скандали с съдиите, имаше подадени контестации от тяхна страна към наши играчи, които дори не вземаха дейно участие в този матч, но мисля, че всичко е наред и тази тяхна контестация няма да бъде уважена и нашите шансове за първото място остават. Много тежък матч, така допуснахме, за съжаление, да ни поведат в резултата. Стигна се до там, че ни поведаха с 4-1. Съумяхме да направим пълен обрат в матча, да поведем с 5-4. В крайна сметка матча завърши 6-6. Получи се доста интересен матч с много емоции. Като цяло красив матч с хубави изпълнения от двете страни. За съжаление пак така проявихме старата си слабост, да не реализираме положенията, които създаваме, да допускаме леки голове и просто сами си усложнихме матча. Но в крайна сметка успяхме да вземем това, което ни беше нужно на нас, за да останем в борбата за първото място. Колкото до днешния матч с отбора на Арис Солун, много красив матч, много бърз хокей. Така резултата от 7-4 в наша полза не бива да заблуждава. Аз специално мисля, че отбора на Арис е един от най-силните в първенството. Играят много бърз хокей, играят много техничен хокей. Съумяват да правят много бързи контратаки и ни затрудниха страшно много. Дори за мен беше по-тежък матч от вчерашния с Ice Devils. Но днес пък успяхме да си реализираме така по-голяма част от положенията и просто се направихме матча по-лесен за нас. Как се получава така, че няма къде да тренирате, а ето, че се борите за първото място? Значи, получава се така, защото разчитаме изцяло на това, което сме успяли да натрупаме през годините като опит, като обиграност на самите петиции. Просто сме се сработили до такава степен, че се намираме на леда почти без да се гледаме, но това не е начина за да продължаваме напред. Просто ни е нужна по-добра база, за да можем да се подготвим по-професионално и да постигнем много по-големи успехи. А и другото важно нещо е, че трябва да се създадат групи деца, които да подпомагат мъжките отбори след време и да вървим напред. Каза, че трябва по-добра база. Защо няма вече ледена парзалка във Велико Търново? Не знам дали точно аз трябва да отговоря на този въпрос. Значи специално ледения спорт е много скъп спорт и наистина трябва много сериозна инвестиция. Според мен единственият начин е бизнеса и общината в този град да се хванат за ръка и да направят нещо съвместно, да направят нещо за града, което ще го направи уникален за България. Много малко покрити парзалки има в България и много малко градове имат хокейни отбори. И просто това е начина. Хората с пари, хората, които имат власт, да си протегнат ръка и да направят нещо заедно за
за Велико Търново.